Котката ми не пие вода. Спокойно, и моята. Дехидратацията може да бъде голям проблем, особено сега в летните жеги, затова нека накараме котките ви да пият повече вода със следните съвети. Първо, бъдете по-хитри. Вмъкнете хидратацията тайно в тяхното меню. Преминете към по-честа употреба на мокри консервирани храни. Използвайте супи и бульони, консерви с повече сос, палчове и други. Второ, използвайте котешки фонтан. Колкото и да не ви се вярва, в съзнанието на котката той имитира чиста течаща вода като планински поток. Това може да я накара да пие повече вода. Поддържайте го чист и в тих ъгъл за екстра спокойствие. Ние в момента не предлагаме такива, но близкия зоомагазин е ваш приятел. Трето, най-налудничаво, но работещо предложение. Използвайте различни купички на различни локации в къщата. Имам предвид стъклена, метална, керамична. Слагайте ги по-далеч от храната и тоалетните. Котките са странни създания, но е по-вероятно да пият повече вода, когато си мислят, че идеята е тях. Кой е най-често срещания проблем с вашия домашен любимец? Споделете с нас, а ние ще се опитаме да помогнем.